Здравейте, приятели! Вие сте с подкастът Юстиция на разследващия сайт Юстиция. Аз съм Петър Незамов и днес темата е корупцията в Пловдивския окръжен съд. И в частност Христо Симидчиев, съдя от Пловдивския съд, който бе обект на нашите разследвания и бе оттеглен от поста си с личен почетен знак първа степен. Доста удобно. Съдя Христо Симидчиев не е декорирал ресторант Одеон. Магистратът от окръжен съд Пловдив Христо Симидчиев бе обект на нашите разследвания. Той бе удобно оттеглен от поста си с личен почетен знак първа степен Теренце Златен. Христо Симидчиев е съпруг на шефа на занаятчийската камара в Пловдив и председателя на патерицата на ГЕРБ СДС Тони Симидчиева, чиято организация получи подарък 4 къщи в Стария Пловдив от общината и държи един от най-известните ресторанти в Стария Пловдив – Одеон. Скоро Симидчиева обяви, че затваря ресторанта поради липса на квалифициран персонал и икономическа несигурност и ще е да работи само хотела. Укрива ли данъци съдя Христо Симидчиев от Пловдивския окръжен съд? Той е един от случаите, при които служителите на НАП бяха установили, че има сериозно разминаване между получени доходи и разходи на живот. Това бе обяви изпълнителният директор на НАП Красимир Стефанов през 2011 година. Сред ревизираните е пловдивския съдия Христо Симидчиев, който е пропуснал да декорира близо 13 000 лева за данъчно облагане. В тези 11 случая нашите служители са установили, че има сериозно разминаване между получени доходи и притежаване на имущество и разходи за живот. А защо съдя Христо Симидчиев не е декорирал собствеността си в ресторант Одеон като семейна и имуществена общност? На сайта сме публикували задължителната за всички магистрати декларация за имуществото за 2020 година на Христо Симидчиев. Сами можете да прецените дали е укрил данъци или не. Там се вижда, че доходите му са главно от трудови възнаграждения и от прехвърляне на имущество, което по-после той беше заявил в медиите, че бил продал стара Боярда Нива, което е малко комично. Защо магистратът не е декорирал обаче дяловото му участие като семейна имуществена общност в фирма Елхатон 3 ЕОД, което е учредено поверено на брака му с Тони Симидчиева, съпруга на Христо Симидчиев и съответно е част от неговата собственост? На сайта сме публикували извадка от търговския регистър за въпросната фирма, която доказва нашите твърдения. Ресторант-хотелът беше награден от Българската хотелско-ресторанска асоциация за настилна церемония в София Хотел Балкан и беше наречен Пловдивското бишо Одеон. Но откъде има толкова много пари семейство Симидчиеви, за да разполага с такова бижу на центъра на Пловдив? Или вероятно това е станало срещу някоя забранена услуга, извършена от пловдивския съдя Христо Симидчиев или от неговата съпруга, председателка на СДС в града по тепетата? Отговорът оставяме на вас. Съдя Христо Симидчиев от Пловдивския окръжен съд и шефката на басейнова дирекция в Пловдив Атанаска Тунева от ГЕРБ бяха сред 11-те висши държавни служители под прицела на данъчните. Съмненията бяха за укриване на доходи и нарушения в периода 2010-2011 година. Симидчиев бе обект на акцията на НАП заради 12 700 лева, които бе пропуснал да декларира за данъчно облагане. Данъчните тогава проверяваха и 11 висши държавни служители, сред които и един заместник министър. Съмненията бяха за укриване на доходи и злоупотреби за милиони. Обект на тогавашната поредна данъчна акция, освен действащ заместник министър, бе и кмет, председатели на общински съвети и съдии. За започването на данъчна ревизия обикновено трябва да има данни, че някой живее по-добре, отколкото официално декларирания доход би му позволил. Така е и в този случай. Сред ревизираните бе пловдивският съдия Христо Симидчиев, който бе пропуснал да декларира близо 13 000 лева за данъчно облагане. Разминаването бе открито при бившия председател на Общинския съвет на Котел Веселина Камбурова и при кандидата за кмета на генерал Тошево Георги Георгиев. Рекордът обаче тогава се държеше от чиновник с малко по-нисък ранг. Екс-главен секретар на община Червен бряг Николай Нетков, който според данъчните бе укрил 1 850 000 лева. По сигнал на Сметната палата, данъчните са започнали нова проверка на 167 държавни чиновници. Скандалният съдия Иван Бедачев от Алисеновград, който пусна ислямистите,
сега не го искат в Бургаски окръжен съд. За него се говори, че има тесни връзки с семейство Симичеви от Пловдив. Снощи изтече информация, че Тони Симичева ще е в списъка на ГЕРБ СДС в Пловдив. Тя каза, че предложили 9-10 място, но била отказала след коментар с нейното ръководство в София. Това обясни тогава известната ресторантьорка. Симичева плачела, че няма кой да даде избираемо място в листата на ГЕРБ за човек на от СДС, макар сините в Пловдив да имали свои поддръжници. Сините в Пловдив и във всички градове отдавна са политически трупове, след като се обвързаха с ГЕРБ и се идентифицираха с Бойко Борисов. Първите 8 места са бетонирани за ГЕРБ. Това каза тогава Симичева. Водач бе Бойко Борисов. Втори бе Иван Тотев, трети юристът Радомир Чолаков, четвърти Вежди Рашидов, а пети преподавателя от Аграрния университет доцент Стефан Шилев. Но девета след всички тези велики имена в кавички в листата на ГЕРБ, водена от Бойко Борисов, е жената на съдя Христо Симичев, Тони Симичева. Горда хотелиерка от преди 89-та година и собственик на един от най-оборотните ресторанти в града, където една пърленка е 8 лева. А в хотела стаите за нощувка вървят между 100 и 200 лева за стая. Но повече за ресторанта може да прочетете в другите нашите разследвания, които следват. През 2020 година Тони Симичева бе избрана за нов председател на патерицата на ГЕРБ СДС в Пловдив, която даже няма своя програма, а е приела програмата на ГЕРБ и Бойко Борисов. На градска конференция в началото на 2020 година на партията на пловдивските герберо-седесари избраха ново ръководство, което щяло да работи, за да възроди авторитета на синята крепост в България. Тони Симичева бе водач на листа за общински съветници на патерицата на ГЕРБ в Пловдив на местните избори през есента на 2019 година. Член е на партията под тепетата от дълги години. Тони Симичева е председател на регионалната занаятчийска камера в Пловдив и член на управителния съвет на съвета по туризъм, където няма нито един комунист в кавички и нито един агент на държавна сигурност. Иначе госпожата го раздава синя. В екипа на новия председател влизаха бивши комунисти като Еню Енев, Чавдар Марев, Димитър Тукмаков, Веселин Стойков, Марин Балтов. Последният по една случайност е шеф на съдебна медицина в града по тепетата. И в интернет намираме потрясаващи негови изказвания, говорещи за крещяща некомпетентност. Повече за Мартин Балтов може да видите в нашата статия «Парадокс. Съдебен лекар Мартин Балтов. Щупен нос, не е телесна повреда». Жената на съдя Христо Симичев, Тони, е и собственик на хотел-ресторант Одеон, разположен в Стария Пловдив. Защо ли трябва да се учудваме? Висшата гербаджийка и съпругът ти, съдя в окръжен съд Пловдив, държат един от най-скъпарските и известни хотел-ресторанти в Стария Пловдив. Днес е хубав ден за българската демокрация, защото обединението в дясно винаги дава добри резултати. Днешната подкрепа е логично продължение на рамковото споразумение. Категорична бе Тони Симичева от ГЕРБ СДС в Пловдив, съпругата на Христо Симичев. Когато СДС обяви подкрепата си за Здравко Димитров, кандидатът на ГЕРБ за кмет на Пловдив. Четири стари къщи на улица Стръмна бяха ремонтирани от община Пловдив и подарени буквално на Тони Симичева, съпруга на Христо Симичев, т.е. на председателстваната от нея регионална занаятчийска камера. В тях работят 14 майстори от текстил до хайдушки оръжие и стъкло. Тони Симичева, съпруга на Христо Симичев, е председател на камерата. Тя обясни какво още може да се направи, за да не постели възрожденските здания. И това нещо според нея е. Идеята беше, ако е възможно децата в час на класния да събират някаква сумичка и да посещават улицата на майсторите. А не е ли това върха на наглостта, децата да й плащат, а тя да строи ресторанти в Стария Пловдив? Би да ги получава безплатно от общината.
Освен това, жената е с 45 години стаж в ресторантьорството или е започнала частен бизнес, както бащата на Илия Павлов, още преди 89-та година, без да е била, без в кавички, да е била членка на БКП. Не е ли тя поредният номенклатурен агент или партиен секретар с овча кожа, който се облажи като смени цвета след 89-та година? Същите внедрени агенти на БКП и Държавна сигурност, които разцепиха СДС през 1992 година? Оставяме отговорът на този въпрос на вас. Съдя Христо Симичев бе в съдебния състав, който написа присъда с Е. Пресъда. Това написа Пловдивския съдя, разпределя от делата 10 години и стана за смях и съдийската колегия. Което е също доста интересно, че в окръжен съд Пловдив правораздават пресъди с Е. Например, решение на Христо Симичев, Силвия Цанкова и Екатерина Роглекова от окръжен съд Пловдив, което също може да прочетете на нашия сайт. Екатерина Роглекова стана известна с това, че оправда Цветан Цветанов през далечната 2013 година, когато още само разпределяше делата в районния съд на Пловдив от 2011 година. Близо 10 години. Това може също да го видите на нашия сайт, където сме приложили връзка към решението, с което е назначена. С заповед номер 749 от 16 август 2011 година на председателя на районния съд Пловдив, считано от 15 август, на Екатерина Роглекова, заместник на административния ръководител, е възложено извършването на разпределението на делата между съдиите докладчици чрез използване на програмния продукт за случайно разпределение Low Choice. Също може да прочетете нашето пълно разследване на нашия сайт, където също има връзка към него. Кой е съдя Иван Шейтанов от районен съд Асеновград, който е съпруг на председателката на окръжен съд Пловдив Розалия Шейтанова, който Иван Шейтанов беше дългогодишен председател на районния съд в Асеновград, най-големия съд в Пловдивския съдебен окръг. Коя е, също може да четете, коя е съпругата му Розалия Шейтанова и как е станала председател с приписана концепция. Това е, драги ми читатели, не съдебната ни система, където би трябвало да има хиляди независими един от друг съдии, се командва от чепа разбойници, които се разпределят на удобни съдии и важните за тях дела. За целта председателите и заместник председателите на съдилищата трябва да са сигурни и благонадежни в кавички техни хора, за да не попаднат делата в несигурни ръце, в кавички. Очаквайте цялото ни разследване за Асеновградското семейство, което окупира окръжен съд Пловдив и районен съд Асеновград. Пардон, разследването е за Пловдивския окръжен съд. Това беше, наши приятели, на нашата тема за днес. Благодаря, че ни слушахте. Аз бях Петър Незамов, вие бяхте с подкаста Юстиция на разследващия сайт Юстиция. Запишете се за нашите подкасти в Spotify, Anchor и в YouTube.